Проектът Матусао е трилър и следващ библейската загадка за дълголетието на Матосао, който според светото писание е живял 969 години. Книгата разказва за археолога Бьорн Белтьо, ръководещ разкопките на гроб на викингски вожд, когато намира скелет, нямаш нищо общо с гроба. Оказва се, че се е натъкнал на мистерия, в която се преплитат границите между старозаветните библейски митове и скандинавската митология. В този момент мистериозен мъж възлага на Белтьо да намери тази древна хроника, свързана с почти хилядолетния библейски герой Матусал. По време на своето разследване Белтио се сблъсква с опасни противници, които искат да разкрият тайната, а също да използват генът на Матусао за удължаване на живота. Романът съчетава исторически факти, библейски референции и научна фантастика, за да създаде увлекателна история, която поставя въпроси за смисъла на живота, етиката на науката и влиянието на религията. Авторът показва своето богато въображение и ерудиция, като впита в сюжета елементи от скандинавска митология. Масонство, розен Кройцърство и теории на конспирацията. Проектът Матосао е книга, която заслужава вниманието на всички, които обичат трилари с исторически и библейски загадки.